Всичко отписано от мен е преживяно лично и най-накрая вече ми писна, да реших да разкажа как стоят някои неща в AdWords. А, ще го приемем с хумор, но работим с новия интерфейс. Новият интерфейс е чудесен, той е хубав, той е най-нов, той е най-добрият. Поради този факт си пускаме heavy metal, за да преживеем по-лесно трудностите, които срещаме с него. И нека да кажем, че новият интерфейс трябва да приемем като умрял човек. За него или добро, или нищо. Направили сме си предварително един MCC акаунт, който се казва Potential Technical Issue, който е менеджер. Направили сме си 3 акаунта Debil 1, Debil 2 и Debil 3. Имаме отворени инкогнито браузъри на Firefox и Mozilla. Започваме с Mozilla, любимият ни браузър. Създали сме си една кампания в профила Debil 2. Отиваме да създадем нов Promotion Extension. Идва черния петък. Трябва да направим нещо. Създаваме нов екстеншън. Например Black Friday. Language е Bulgarian. Валутата е BGN. И предлагаме 20 лева отстъпка на дебилност. Final URL е google.com. И решаваме, че тези дати няма да ги сложим, promotion dates. Може да ги сложим, може и не, но решаваме за всеки случай да стартираме това нещо на 24-ти, т.е. на черния петък, и то да свърши на 24-ти. Натискаме бутона Save и ето нашият екстеншън е готов. С дата 24-25 ноември. Току-що сложихме 24 ноември 24. Решаваме да поправим нещо. Отиваме и поправяме дебилност голяма. Датите са се променили автоматично от 24 на 25. Нищо не съм пипал, няма никой в съседната стая, който да натиска бутони. И виждаме, че датата е станала 24-26 ноември. Това може да е някакъв проблем, защото не искаме нашия екстеншън, Promotion Extension, да живее само до 24 ноември. Виждаме, че имаме правописна грешка, дебилност голяма, правим интервал, датите са се променили, натискаме бутона Save. Датата стана 27 ноември. Отваряме отново, натискаме бутона Save. Датата стана 27 ноември все още. Щастливи сме. Натискаме бутона Save. Датата стана 28 ноември, като тази дата се промени на 23 ноември. Отваряме отново, натискаме бутона Save. Датата стана 23-29 и решаваме, че имаме проблем. Какво правим, когато имаме проблеми? Обаждаме се на AdWords Support. AdWords Support се разделя за мен на две части. Едната част е United States of America, другата част е останалия свят. Ако е много късно, след 5 часа, решаваме да се обадим в United States of America. 99% от хората, които вдигат телефона в сапорта в щатите, са така наречените bid increasers. Тоест, на всеки въпрос получавате отговор, вдигни бидовете и така ще бъде, всичко ще се оправи. За щастие не попадам на такъв човек, попадам на един от останалите 1%, които не са bid increasers, обяснявам проблема и той приема при сърце нещата, но понеже сапорта има ограничени правомощия и ограничени права и ограничени възможности, те обикновено отговарят на елементарни въпроси, като колко е часа, какво е времето днес, как да се сменя името на кампанията, къде се намирам и така нататък. При по-сложните проблеми идва така наречен технически тим. Никога не съм работил в Google, но след 7 години работа с AdWords си представям, че техническия съпорт се състои от едни малки човечета, затворени в една малка стая, с малки клавиатурки и малки мишчици пред малки мониторчета, пред които стоят 3 възможни отговора, когато някой им зададе въпрос.
Единият отговор е expected behavior, т.е. очаквано поведение. Вторият отговор е working as intended, работи според очакванията. И третият малък, съвсем малък бутон, червен, дали бъде натиснат случайно, е potential technical issue. Най-вероятно тук за всеки отговор expected behavior малките човечета получават плюс $1, за всеки working as intended получават плюс $1, а за potential technical issue получават минус $1. Това не е ясно, но предполагаме, че е така. Значи, моят човек от USA Support се свързва с техническия тим, обяснява какъв е проблема и пред него стоят 3 възможни решения. След мислене, човекът от техническия съпорт казва, че това е очаквано поведение. Какво означава очаквано поведение, преведено на български език? Това е, че точно така трябва да работи нещото, което работи. Тоест, ако вие видите нещо при вас, което ви притеснява, това означава, че вие нещо сте в грешка. Всички останали очакват дадената характеристика или дадената опция да работи по точно този начин, по който трябва да работи, и този екстеншън трябва да сменя датите. Вие си казвате, аз може би не съм добре, предполага се, че браузъра ми не е добре, и тогава решавате да минете към друг браузър. Firefox явно не работи както трябва, решавате да минете към кашерния браузър Chrome. Значи тук бяхме в акаунта Debil 2, отиваме в акаунта Debil 1, решаваме да изоставим акаунта Debil 2, защото там имаме много проблеми, да не би от акаунта да е проблема. Тук сме в кашерен браузър, одобрен от Българската православна църква, Мюфтийството, Сдружението на жените майки в Америка, и той е истински браузър. Отиваме отново в Extension, даваме нов Extension, скролваме 15 минути докато намерим Promotion Extension и ето сме готови с нашия нов Extension. Отново на български, това няма никакво значение, отново български лева, този път ще дадем процент отстъпка за малоумие. Ние така се даваме отстъпки за такива неща. Малоумие, така, и слагаме тук google.com. Решаваме, че това е все пак Black Friday и ние не трябва да показваме този екстеншън след крайната дата, която сме решили, да не започва по-рано. От това слагаме дата 24 ноември. Сейваме екстеншъна, той е нов, той е чудесен, датите са чудесни. Решаваме, че имаме правописна грешка, сейваме екстеншъна, датите станаха 23-25 ноември, може би сме сгрешили нещо. Малоумие, всякакво. Датите станаха 23-25, съвсем случайно. Натискаме бутона Save, датите стават 23-26, 23-26, натискаме бутона Save, датите стават 23-27, може би след известно време ще стигнем до 1 януари 1979 година и така можем да си играем колкото си искаме, 23-28. Решаваме, че имаме проблем. Този път вече сме в България, работно време, обаждаме се на българския съпорт. Сериозно казано, българския съпорт е един от най-добрите съпорти в света. Хората са технически подготвени, учтиви, знаещи, така че против тях аз нямам нищо. Българския съпорт, естествено, поради естеството на проблема, не може да го реши и се свързва с нашия малък човек в малката си стаичка пред малката си клавиатурка. Този път това е друг човек и казва, че нашия проблем не е проблем и всичко работи според очакванията. Тоест, това означава на български, че никой никога не е натискал тези бутони, но ако някой евентуално ги натисни, то това би се случило точно по начина, по който то работи. И така ние решаваме, че нещо, може би сме се объркали, и тук си имаме един друг акаунт, наречен Debil 3. Решаваме, че проблем е в акаунта, сменяме акаунта, всеки акаунт е в различна валута, всеки акаунт е в различна държава, няма плащане естествено, браузъра е
одобрен, както знаем, от Асоциацията на всички хора по света. Той е в инкогнито мод и решаваме да се пробваме с Debil 3. Отиваме в всички кампании на Debil 3. Тук нямаме кампания, ще се наложи да я създам. Извинявам се за забавянето. Създаваме кампания нова. А това става лесно и много красиво в новия интерфейс. Както знаем, той е красив. Той е хубав, той е чудесен, той е супер. Датата на тази кампания може да бъде каквато си искаме, 24, защото само за черния петък ние се приготвяме предварително. Създаваме нова рекламна група, създаваме дефолт бит, това са подробности. Така. И след това отиваме в Ads and Extension, отиваме да създадем нашия промо extension в акаунта Debil 3. Той е нов, той е чисто нов, нищо не сме пипали в него и решаваме да създадем, понеже идва черния петък, нали, например, този път езика е български, този път валутата е австралийски долари, решаваме да дадем 10 долара за някаква голяма работа. Естествено, нашия екстеншън трябва да продължи от 24 до 24. Искаме бутона Save. Забавили сме Final URL. Слагаме някакъв URL google.com, например. И ето получиха го чудесен екстеншън с дати 24-25 ноември, след като създавахме 24-24. Натискаме бутона Save. Става 24-26. Отново редактираме, отново натискаме бутона Save. Става 24-27 и така нататък. Този път решаваме, че може би проблема е само в Promotion екстеншъните, защото те са нови. Тях ги няма в стария интерфейс и искаме да създадем, например, Callout Extension. Callout Extension се казва HH и искаме този Callout Extension да се показва само от 24 до 24 ноември. Искам бутона Save. Ето го нашият Callout Extension. Датите му са 24-25 ноември. Редактираме го отново, искаме бутона Save. Датите стават 24-25. Отново натискаме бутона Save. Датите стават 24-25. Разширяваме го. Пишем черен петък. Искаме бутона Save. Датите стават 24-26. Решаваме, че Callout Extension нещо не е добре. Отиваме да създадем SiteLink Extension. SiteLink Text е черен петък. Естествено, ние сме преди черния петък и искаме да направим всичко с черния петък. Отиваме и казваме, че този екстеншън ще бъде валиден само единствено на 24 срещу 24 и никога повече. Това е нашето желание, защото ние така сме решили. Не сме сложили Final URL, да, sorry. Слагаме 24. Натискаме бутона Save. И значи нашият нов SiteLink Extension е 24-25 ноември. Много интересно. Решаваме, че сме сгрешили. Слагаме петък. Искаме бутона Save. Нашия SiteLink Extension стана 24-26 ноември. Отново сме сгрешили, написали сме грешно. Натискаме бутона Save и нашия Extension стана 24-27 ноември. Решаваме, че имаме проблем. Отново вдигаме телефона и какво правим? Обаждаме се на съпорта. Съпорта естествено се обажда на техните приятели от Google Technical Team или техническия отдел и тогава Брахматула Вахашвили, който се е промъкнал в отдела с две мозъчни гънки, неясно как, решава, че може би наистина имаме някакъв проблем. Този човек е дошъл да работи съвсем скоро и не знае, че този червен бутон не трябва да бъде натискан толкова често. Двете мозъчни гънки са заработили на пълна сила и той решава, че е време да покаже на какво е способен. Натиска бутона Potential Technical Issue и тогава аз си го представям с моя скромен 7 годишен опит в AdWords.
как металните врати падат, монтажна пяна запълва прозорците, почват да свирят сирени в Google, жълта лампа почва да мига, всички си обличат антирадиационните биологично защитените костюми и започват да търсят потенциален технически проблем. Потенциалният технически проблем обаче има следната особеност. Той е потенциален, той все още не съществува и нашите приятели от Google имат 90 working days да решат този проблем. Какво означава 90 работни дни? Знаете, че светът е мулти-девайс, мулти-тъч, мулти-културал, мултирелигиозен и ние по принцип трябва да спазваме всички празници, за да уважаваме нашите колеги. Тъй като Google е мултинационална компания, има хора от всякакви религии, раси, държави и така нататък. И как се определят работните дни? 1 януари е нова година, почивен ден за всички. 2 януари в Египет е ден на женската костенурка, тогава костенурките излизат от Нил да снесат яйца. И нашият колега Рамзес има национален празник, той не се работи, нали? Всички не работят на 2 януари. На 3 януари водните биволи в Занзибар имат празник, те се събират за новата година и тогава нашия колега от Занзибар Нгуангуа също има празник. 3 януари не е работен ден. 4 януари е ден на водката. Вася и Митя не идват на работа на този ден и ние празнуваме заедно с тях. Те не идват на 5 също така след деня на водката. На 6 и на 7 са Йорданов Иванов ден, нали, това е ясно, че не се празнува. И така се получава, че всъщност в годината в календарната година има 30 работни дни, през които този технически екип може да търси този потенциален технически проблем. И като умножим 3 по 30, означава, че нашия потенциален технически проблем би могъл да бъде разгледан в рамките на 3 календарни години. Тези 3 календарни години са само за разглеждане да видим да имаме проблем. Възможно е да нямаме проблем или да имаме. И тогава, нали, има още 90 работни дни, за да се реши проблема. Нашият приятел от техническия екип знае, той е умен, 2 гънки, че програмистите са много мързеливи хора. И те никога не биха си играли да пишат нещо 2 пъти. Той естествено си задава въпроса защо във всички екстеншени и във всички дати това нещо случва по един и същ начин. Ако някой някога се занимава с програмиране, то може би знаете, че никой не пише тези контроли и тези полета за вход за всеки екран. Те се пишат веднъж и се употребяват много пъти. Същото нещо служи и тяхната валидация. Най-вероятно, ако някой разбира въобще от девелопмент от тези, които гледат видеото, ще разбере какво имам предвид. Тоест, без значение какъв е екстеншъна, контрола и валидацията на тези екстеншъни в частта си Extension Scheduling or Shadowing са едни и същи. И така, т.е. можем спокойно да започнем нашия черен петък и да бъдем спокойни, че нашите екстеншъни ще се показват брой дни след това, когато си искат, когато Google е решил и могат да почнат и по-рано, естествено, ако някой дата се е променила по-рано. Естествено, ние отиваме тук в Leave Feedback и казваме на хората, че са много готини и всичко работи както трябва. Прощавайте, не пиша правилно. Много сте готини. И казваме нашия фидбек. Новият интерфейс е много хубав. Те ни благодарят. Тук също отиваме в другия браузър и казваме ние искаме да оставим фидбек. И имаме възможност да оставим фидбек, който да бъде с евро, долари или Deutsche марки. Това беше. Спете спокойно. Едно от тези решения може да е вашето. То беше и мое. Благодаря.